окаже, че с тази битка ние сме победили след 100 години. И след 100 години ние сме се наредили до държави, които са силни в Европа, като Унгария. И се бориме за нашата национална идентичност, суверенитет. 100 години битка. И вие всички, които сте тук, на този площад, се борите за тази битка. Защото ако се наредим до държави, като Унгария, ако се преборим за българския лев, ние ще се борим на Балканите за нашия национален суверенитет, за нашата история, за България. Тук сме най-будните българи, най-силните българи, тези, на които им пука за нашата история, за нашата култура, за всичко, което сме дали на света. И ако не се преборим в тази битка, значи не сме българи. Не позволявайте да ви обиждат. Ние сме интелигентните българи. Ние сме силата на България. Никой не може да ни вземе нашия суверенитет. Времето е преломно. Ако позволим да дадат българския лев, ние ще влезем в една борба, в която подкрепяме войната, в която се борим срещу европейската си идентичност, срещу православната цивилизация. И това ще бъде много тежко за нашето бъдеще. Българи, бъдете силни, не се притеснявайте, борете се, бъдете единни. Да живее България, да живее българския народ и нека покажем, че ние в Европа сме редом до Унгария като силна държава, която уважава и Щатите, и Руската федерация, и Китай. Ние сме центъра на Балканите, нито Турция, нито Сърбия могат да ни го вземат. Ние сме центъра на Българите. Ние сме най-силната държава. Българи, бъдете сила! Никой не може да ни вземе историята. Борете се, бъдете смели и да не ви пука, защото от това зависи нашето бъдеще и бъдещето на нашите внуци. Иначе ще умрем и ще станем територия, ще ни подчинят, ще изчезнем като народ. Битката след 100 години е за нашата независимост. Да живее България! Приятели! Ставка! Оставка! А тези продажни бухулци, които ни управляват оттам! Отставка! Неграмотни, некултурни, корумпирани бухулци! Да живее България! Благодаря, Георги! Благодаря ти! Приятели, българи, управляват ни българомразци. Тези хора искаха да ни забранят националния празник. Тези хора възстанаха срещу флага ми на връх Рожен. Тези хора им пречи черквата ми. Намериха се сега такива, които да тръгнат срещу азбуката ми. И накрая искат да унищожат и лева ми. Мисля, че този път чашата преля. Този път се наиграхте, господа управляващи. И това, което започнахме, няма да приключи просто така. Повтарям, нямаме никакво намерение да се отказваме. Това, че днес сме тук толкова много, означава, че ще съберем енергия още веднъж и ще излеземе в сряда да залееме цяла България, за да видят господарите им и докладчиците какво реално се случва тук. Че тук има народ, а не стадо. Ставка! Оставка! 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 Днес искам да благодаря, освен на всички граждани на първо место, но и на политически партии, които се отзоваха
които призоваха членовете си и симпатизантите си, които също са тук с нас на площада. Аз съм човек на честта, държа да бъда обективен. Благодаря на партия Възраждане. Благодаря и на партия Величие, чието представител също е тук. Благодаря и на Радостин Василев, с който снощи говорих по телефона. Каза ми, че е тук на площада. Ако иска да заповяда, ще дадем думата и на него или на негов представител. Благодаря на партия ВМРО, които днес, между другото, има нещо историческо се случва. ВМРО са тук заедно с 23 септември, след 102 години. Ето вижте, една историческа вражда, заради която се е проливала кръв. Днес са тук заедно. Благодаря. Благодаря на партия Мир и въобще на всички граждански сдружения, организации, които застанаха зад каузата и с които вярвам, че ще продължим заедно напред до победата. Защото ние трябва да продължим. Трябва да намерим воля, трябва да спрем стрепнотемието и наистина да виждаме гората. Да не ни пречат дърветата, за да виждаме гората. Да не затъваме в политическа партизанщина, в карамоли, в дрязги, да се хулиме един друг, кой кого бил яхнал. Никой тук никого няма да яхне. Нас вече са ни яхнали, ако не сте разбрали. И ни яздат, и ни шибат с жилова нагайка. Сега, по реда, по който ги обявих, ще дам думата на Костадин Костадинов, председател на партия Възраждане, да се готви представител на Величие. Костадине, къде си бе? Заповядай. Благодаря на партия Възраждане за подкрепата, която каза. Здравейте, свободни българи! Здравей, свободна България! Стотици хиляди българи в момента в цяла България са по улиците и площадите на стотици български градове и села и казват с висок глас в един вик: искаме българския лев, не на еврото! Не на еврото! Днес България се събуди. Не казвам събужда. България се събужда от много отдавна. Но днес тя се събуди. 50 хиляди души в центъра на София. 20 хиляди души в момента блокират Аспаруховия мост във Варна. 10 хиляди души са в Бургас. 10 хиляди души са в Стара Загора. 15 хиляди души са в Пловдив. 10 хиляди души са в Търново. 5 хиляди души са в Русе. Стотици хиляди българи в момента излизат по улицата и казват: искаме референдум! Искаме българския лев! Не на еврото! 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 Уважаеми сънародници, днес управляващата престъпна мафия, мафиотите от ГЕРБ, мафиотите от ДПС Пеевски, мафиотите от БСП, мафиотите от Има такъв народ треперят от страх, треперят от вас. Вие ги
България да бъде вкарана на сила в еврозоната. В сряда в парламентът ще пристигне еврокомисар или еврокомисари. Впрочем, дори и ние не знаем, защото на нас не ни казват. Крият информация от третата политическа сила в България, но те не крият информацията от нас. Те я крият от вас, защото ги е страх от вас. И повярвайте ми, мафиотите от ГЕРБ, мафиотите от ДПС, мафиотите от БСП, мафиотите от Има такъв народ, има за какво да се страхуват. Призовавам ви в сряда, в 8:30 сутринта, да дойдете, вземете си отпуски, болнични, не ме интересува. Сряда 8:30 тук отвън. Нека да им покажем, че България сме ние, а не те. България сме ние българите, а не еничарите. Днес властта на мафиотското управление на ГЕРБ, на ДПС, на БСП и на Има такъв народ направи всичко необходимо, за да спре българите. Бяха спирани и проверявани коли, автобуси, хора, които са тук на площада. Бяха с предупредителни протоколи. Има предупреждения. Прави се всичко необходимо, за да се оплашат. Успяха ли да ни оплашат? Няма сила, която да успее да победи обединения български народ. А днес България се събуди и излезе и каза: свобода! Искаме си лева! Не на еврото! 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 И накрая, днес ние сме 50 000 в центъра на София и стотици хиляди българи заедно с нас, свободни българи, протестират в цяла България. Днес ние казваме: България е жива! Днес ние казваме: България е свободна! Да живее България! Победа! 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 Уважаеми сънародници, когато ние сме обединени, когато сме единни, няма сила, която да ни спре. Нека днес, от днес да започне новото българско възраждане! Да живее България! Благодаря ти, господине. Вие тук днес не легитимирахте тази власт. Тези повече нямат право да взимат решения. Те са никои вече от тук натам. Всичко свърши. Поздравете Варна! Варна са излезнали не по-малко хора от тук. В момента е блокирана с Първуховия мост. Пловдив над 20 000 души. Във всяко село, във всяка община, навсякъде са излезнали наши сънародници. Тази власт няма повече да може да живее спокойно. Най-разумното, което могат да направят, е на 4-ти да не ни чакат в 8:30, а Росен Желязков в понеделник още сутринта да подаде оставка и да се приключва тази агония.